Вие гледате директно от Harbor Island Studios в София, България. Дерис и приятели. Това не ми е яко. По-яко трябваше. Тони, я пусни другото пусни. Междувременно, здравейте, вие с Денис и приятели, аз съм Денис, а това не е истина. Е, това е. Във връзка с възмутени зрители ми писаха в Фейсбук да си измия косата. И обаче аз всички знаят, че чакам 1 май и 9 септември. Това са датите поне от моето детство. Днес обаче 9 май и Европа празнува победата над фашизма. Ние тук в нашето студио, освен победата, празнуваме деня на село Чернолик, село Буковец, село Мало Конаре. Много важно. И разбира се, деня на град Перущица. Така ли се казва? Перущица. Перущица бледна! Гнездо на герои! Честит празник! Сега нека да видим какво ни чака днес в предаването. Тази вечер в предаването ще видите Красимир Георгиев, Башар Рахал, актьор, момиче на месеца Лилия Стефанова. Пак това. Тони. А? Кое? Yes, no, that way. Според мен леко почваме да приличаме едно време по БНТ, когато още не се казваше така, даваха Muppet Show, почваме приличаме те.
важни неща има за обсъждане. Видяхте предаването, какво ще случи. Днес шофьорите не спазват правилата за движение по пътищата. Защо органите на реда не прилагат закона за движение по пътищата правилно? Защо? Най-общо казано, тези въпроси постави пред нас моя приятел Красимир Георгиев, който е председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Сега той ще дойде при мен, за да затънем душите в въпросителни, удивителни и пляските, защото ние, че няма да ви дадем парите. Супер. Добре дошъл при нас. Благодаря. Ние ти казахме да вземеш да заповядаш и ти заповяда. Ами, трябва да етап, къде наистина тук сме. Е, как бе? Тук ние сме събрали да купонясваме. Ме виждам, че купона е доста голям. По една сериозна тема ще купонясваме. Защо българските шофьори не обичат много да спазват правилника за движение по пътищата? Ами той въпросът би могъл да се отнесе двустранно. Каквито са ни контролните органи, такива са ни и българските шофьори. Защото аз ще задам един друг въпрос. А защо спазват правилата за движение по пътищата българските шофьори в Германия, в Австрия, в Англия? Да не би там да са наказанията да са много по-жестоки спрямо нашите. Ами, това е едната страна на въпроса. Другата страна на въпроса е, че срещу себе си те виждат един респектиращ, изключително компетентен контролен орган, който не може да си помисли, камо ли да си позволи да излиза от рамките на правилата при осъществяване на своята дейност. Оттам идва и уважението на водача, на шофьора, към тези, които бдят за тяхното здраве, за техния живот, за нормалния ритъм на движението. И за това движението, шофирането да бъде едно удоволствие, а не една тежест. Само това ли е? Да не... Аз сега си мисля, че там са много строги наказанията. Не, че тук са, не са строги, но тук като че ли са малко по... да речем, тук може да дадеш някой лев, примерно, и да оправиш ситуацията на пътя. А там, специално аз имам някакъв опит в Америка, там ако издадеш да дадеш, примерно, долари на... Ще ти бъде за последно. На полицията, да. Ще ти бъде за последно за винаги. Така е, наистина е така и това, за съжаление, е едно много грозно явление, което се появи тук последните 10-15 години, където контролните органи, пак като казвам контролните органи, трябва да се уточним, че между тях има много съвестни, много компетентни хора, добри професионалисти, но за съжаление, другата част, която е излезла на пътя за да развива търговия и да демонстрира така безгранична власт със своето поведение, са по-голямата част. Аз познавам много колеги от КАТ, които наистина дават всичко от себе си, които живота им е минал и продължава да минава на пътя така в условията на едни зловещи гледки, откъснати ръце, крака, жертви, кръв и така нататък. Това наистина се изисква много силен характер, много така голямо самообладание, за да можеш да изпълняваш спокойно своите задължения. Но в същото време не бива да, така, да пренебрегваме един друг факт, че някои хора, ставайки контролен орган, или така, както е общоприето, катаджия, го приемат като основаване на едно еднолично търговско дружество. За тях също ще поговорим. Да, защото по принцип, органите на МВР прилагат ли правилника за движение по пътищата? Принципно. Ами аз тук искам да кажа, че закона за движение по пътищата има две страни. Както за контролните органи, така и за водачите. А именно, права и задължения. За съжаление, пак казвам, една голяма част от контролните органи смятат, че имат само права, а водачите имат само задължения.
И тогава това е основната получава тема на разговора, трябва да бъде днес, да разбереме ние като водачи какви права имаме. Задълженията ги знаем всички. Дали понякога не си налагаме прекалена такава цензура на отношенията с пътния полицай, с патрула, въобще дали само кат могат да ни спират и глобяват, дали обикновен полицай, кой може да ти отвори багажника, какви наказания има за говорене по телефона, за превишена скорост, за магистрали, за... И съвръщам, едно време имаше закон за движение по пътищата и правилник за неговото прилагане. Сега в момента мисля, че правилник няма. Сега е само правили, закон. Правили закон за движение, за движение по пътищата под законов акт? Ами, значи, той не е под законов акт, но всеки един закон, който се приема от законодателя, веднага следва някаква система, наредба или правилник за неговото прилагане. Защото закона не може да обхване всичко и изцяло, така че да може да действа без тези помощни инструменти. При нас нещата са много мудни. Закона за движение по пътищата в България де-факто е един закон на интереси. Трябва да си го признаем. Нека да започнем така в... Кой има интереси в този закон? Ами, например, всички вие сте свидетели, събота и неделя, празниците... Като най-пресен пример са великденските празници, когато от София не можеше за 2 часа да се излезе по посока Варна, както и по посока Пловдив, тирове един след друг. Не е ли забранено в Европа тирове се движат през почивни празници? Абсолютно забранено е. Абсолютно забранено. А в България забранено ли? Ами в България имаше такава идея и тя потъна в небитието, защото веднага се проявиха интересите на превозвачите и всичко заглъхна. Те може би имат силно лоби в България. Ами положително имат силно лоби. След това, когато се обсъжда промените в закона, между другото, тук, Ден, искам да ти кажа, че този закон за движение по пътищата... Кога е правен той, да? Ами от 90-та година, той закон е доста отдавна, но и не е лош, ние имаме добър закон. Но от 90-та година до сега има 42 изменения и допълнения на този закон. Аз не знам какво е останало от оригиналния му вид. Как се случва? Има някакъв интерес превозвача, прокарва се го в транспортната комисия в парламента, приема се, всичко е окей. Има някакъв интерес МВР, респективно КАТ, прокарват си промена, става, приема се. Има интерес някакъв Министерство на транспорт или Министерство на образованието, прокарват се интересите. А гражданите как си ги прокарват? И за съжаление, аз до сега не съм видял прокаран граждански интерес, тъй като там е едно много недостъпно място за гражданските, обществените организации, както и браншовите организации. Вашата организация каква е? Нашата организация е организация на най-големите учебни центрове, които се занимават с обучение на кандидати за водачи на МПС в България. И за съжаление, ако все пак влизам някой път в заседание на транспортната комисия, то това става на база лични познанства, връзки, но до сега никога с официална покана. Да минем към някакви конкретни случки и въпроси. Тук съм сигурен, че в цялото студио има много хора, които са имали различни случаи. Ами, може би в градовете най-много ни мъчи факта с налагани глоби, санкции във връзка с това, че някой говори по телефон. Ами аз мога да знам... Какви са нашите права? Кога могат да ни наложат санкция? Какво трябва да има? Значи, по принцип, в цял свят почти говоренето по телефона се наказва. Санкционира се. Смята се, че това е отвличане на вниманието на водача, влияе неговата концентрация върху движението на пътя. Макар че аз бих задал един друг въпрос. Ако не говорим по телефона, а ядеме баничка, дали ще ни санкционираш? Мисля, че вниманието може би по телефона е по... Защо? Ако пушиме цигари, ни падне огънчето и инстинктивно почваме да гледаме къде е паднало. Да, същото е, но в закона пише, че не може да се говори по телефона. Да, в закона би трябвало да пише, че нямаме право да си отвличаме вниманието. Какво доказателство трябва да има? Говоря от личен опит. Примерно мен ми се случва, минавам покрай университета и на Патриарх Евтима спира униформен човек и казва: вие сте говорил по телефона. Аз казвам: не, не съм говорил. Той казва: да, ама колегата от будката пред университета каза, че сте говорил. И аз казвам: аз нямам телефон. Аз наистина нямах телефон. Мене колата ми има разговорно устройство. Аз никога не говоря така по телефона. Може би е била по-лъскава колата. Какво? Това е отделен дълъг въпрос и мъчителен имам, но след малко ще го задам. Трябва ли да има някакво доказателство, контролиращия орган, за да ти направи акт или въобще да те глоби по някакъв начин, за това, че си говори по телефона, при условие, че
той няма как да го докаже реално. Ами аз смятам да тръгна така в хронологията на нещата. Съгласно закона за движение по пътищата, контролният орган има право да състави акт в такъв случай. Ние имаме право да напишем в графа възражение своето възражение. Това не отменя акта, разбира се. Това не обесилва неговото значение. В тридневен срок след съставянето на акта имаме право до началника на КАТ в мястото, където е съставен акта, да напишем писмено възражение. Какви са глобите от до? Защото имам въпрос, свързан с възраженията по актовете. Примерно за говорене по телефона, какъв е размера горе-долу на глобата? Ами, значи размера може да варира. Или той е точен един. Говориш по телефона, еди колко лева. Не бих казал, зависи как се състави акта. Може да бъде фиш 50 лева, може да бъде и акт. Зависи контролния орган как ще прецени, че с говорене по телефона дали се е създало опасност за движението или пък не се е създало опасност за движението. Ако сте по-симпатичен, може да минете с един фиш. Ако пък тръгнете да оспорвате случайно неговата преценка, той тогава става много строг, много така взискателен и тръгва с голямата секира. Господин Хадат, какво мислите по този въпрос? Господин Хадат, вие какво смятате по този въпрос? Готина, суп. Виждам, че бървим се на БТР при нас да го поздравиме. Да пляскаме, Илян. Ево, да. Ако искате, излезте си говорите навън, защото ние тук си говорим нещо друго. Щом си такъв, тогава добре, бе. И купете ни банечки, че сме гладни. След съставянето на акта, ние можем да напишем възражение. Въпреки, че закона го позволява, аз не съветвам никой да прави такова нещо. Защото лично аз не съм видял прочетено възражение от началник на КАТ, а камо ли път да бъде уважен. Следва издаване на наказателно постановление, което наказателно постановление имаме право в 7-дневен срок от връчването да го обжаваме в съда. И тогава вече каквото е решението на съда, с това се съобразява и КАТ, съобразява се и водач. Общо взето, това е един дълъг и мъчителен процес. Доста това дълъг. Значи, това е един процес, който може да, така да бъде и година, и две дори, няма никакъв. Странна случка на мой приятел, който му е съставен акт за нещо, даже не си спомня вече за какво. Той е написал, че не е съгласен и е тръгнал да го обжалва и те са му казали, че не може да обжалва акт, който е по-малко от 50 лева, до 50 лева е глобата. Ами, за съжаление, прокараха го това в закона за движение по пътищата, с което безсмислиха едно право на всеки гражданин, съгласно Конституцията на Република България, да обжалва всеки един акт на административен орган. Едно хубаво завоевание на нашата конституция, което се обезсмисли от един член в закона за движение по пътищата, който казва точно това, което каза. И тогава казва така. Ами не си нарушил, но аз съм казвам, че си нарушил. И за да бъде моето, а не твоето, аз ще те санкционирам с 50 лева и ти не можеш да обжалваш. Тоест не можеш да потърсиш правото си и да възстановиш правдата. Тоест тук нямаме никакви права, които не знаем абсолютно за тях и може да ги използваме по някакъв начин. Ами имаме права и аз така бих посъветвал вашата аудитория и изобщо гражданите, които шофират, да знаят, че контролният орган на пътя е преди всичко орган, който трябва да бъде помощник на водача. Напоследък едно много грозно явление ми прави впечатление, особено зимата, особено когато има сняг, когато вали дъжд. Седнали са двама така едрогабаритни контролни органи, униформени в полицейски Opel. Отвън едно крехко момиченце, което кръши пръстите, вали го дъжда, снега. А те бавно и внимателно пишат акта, защото по някой път изпитват затруднение при написването на акта. А пък ние след това изпитваме още по-големо затруднение да го прочетеме. Аз имам копия от акт, което копия никой не може да го прочете, камо ли пък и графолозите, тъй като нищо няма на копието. А беше ли наложена глоба след това? Ами аз чакам с нетърпение постановлението, което за съжаление вече 5 месеца не пристига, 6 даже. Всъщност така, да се обясни още веднъж, че самия акт не е... Не, акт е един лист хартия. Не е важен, той е един лист хартия. Наказателното постановление е фактически това, което глобява водача. Значи аз тук искам да подам повечко информация. Почти всички български шофьори, като чуят думата акт, им спира дъха. Акт е нищо, акт е един лист хартия.
Самия акт се казва акт за установяване на административно нарушение. Установяване, но не за санкциониране. Защото тези, които пишат акта, трябва да са учили малко повече, за да добият право и да определят размера на наказанието. Затова в КАТ има такива хора, които са учили повече. Тази правна материя малко или много не им е чужда. И определят размера на наказанието, като го вписват в наказателното постановление, във вид такъв, че да издържи в съда. За съжаление, обаче, много наказателни постановления падат в съда не за това, че не е извършено нарушение. Не за това, че наказващия орган не си е свършил работата. Че нескопосано написано. А за това, че нескопосано написано. Така, малко хора знаят, например, че в акта не може да има поправки. Този, който състави акта, не може да извършва поправки. Ето, това е хубаво да се знае. След това, малко хора знаят, например, че като ги спре контролния орган, те не бива да си чупат ръцете, за да може възможно най-бързо да си дадат документите, а е нормално да попитат какъв е повода за спирането. Нормално е да попитат вие кой сте, легитимирайте се, покажете, искаме да знаеме. Да забележат, ако няма бач този човек, той не отговаря на закона за МВР, както и на закона за държавния служител. Съответно, в такъв случай може да се усъмни, че тези контролни органи не са съвсем редовни. Знаеме, че има много такива псевдоконтролни органи по пътя. Да се обади на 112, да каже кой е, да каже къде се намира, кой го е спрял, номера на автомобила. Това е нормална практика ли? Ами, лично аз го правя, да. Лично аз го правя. И те, каква връзка имат 112 с примерно път на полиция? Ами 112 е телефон за всичко. Тоест има някакъв шанс да... Разбира се, 112 веднага ви свързват с дежурния офицер там съответното. Имаше много случаи на фалшиви полицаи преди години. Не знам напоследък дали има. Дори чужденци, които са облечени като полицаи, спират някаква кола и вадат човека, разкосват годиното всичко. И той вика, ми ни полицаи му браха. Как, това ли е начин да се предпазим от такива? Ами когато има такива съмнения, затова е този телефон 112, в случая се регистрира, записва се разговора и тогава, ако наистина има такъв случай, е много по-лесно да бъдат открити извършителите, отколкото ако така съвсем смирено си подаваме и книжката, и кръщеното свидетелство, и акта за раждане, и нотариалния акт за апартамент, каквото ни поискат. Хиляди въпроси имам. Аз след малко ще поговорим за магистрали, дали могат да ни спират на магистралата, къде, как, за дали могат да ни отварят багажник, кой, кога и как и защо. Но понеже тяхната професия е нощна, а нашето предаване е също нощно и логично показваме хора, на които се налага да работят през нощта. Време е за рубриката ни «Нощни професии» сега. Това е рубриката «Нощните професии». Здравейте, аз съм Елена. Колко често давате нощни смени през седмицата? Ами, значи, нашия график е твърд. Ние работиме по 12-часови дежурства и сме на дневна, нощна и два дена почиваме. С какво е по-коварна нощта? Нощта е по-коварна, защото идват по-тежки случаи специално. Има ли място за страх в тази професия? Място за страх мисля, че няма. Който се страхува, той не трябва да практикува според мене. Има ли случай, когато не сте знаели как да реагирате в дадена ситуация през нощта? Се оказвате сам? Ние извършваме така наречените домашни посещения. Ходиме по домашни адреси и тогава вече си сам. Сам с една слушалка и с един апарат за кръвно налягане, но тук в залата не бих казал. Как се отразява на личния ви живот отсъствието нощем? Как се отразява? Ами, както се вика, на никой не му е приятно да стои нощно време на работа. Как се запазвате в кондиция нощно време, след като това е времето, което ни отренемо за сън? Ами, с много кафе. Това не се ли отразява на нервите? Разбира се, че се отразява, но както казвате, ако ви е приятна работата, дори нощно време няма никакъв проблем. Имало ли е посещение на хипохондрици? Между другото, хипохондриците са една доста голяма част от нашето население и са доста сериозно болни, в кавички казвам. И те за тях си са доста болни хора. Но специално нощно време преобладават или много хипохондрити, или много тежко болни.
сутрин кога си тръгвате удовлетворен от свършената работа? Когато са останали пациентите доволни. И разбира се, шефа ми. Аз тук още веднъж искам да подчертая безкрайното уважение към органите на реда и специално пътната полиция. Обаче много често съм се питал как така изкачат изведнъж зад някой храст. Ма просто като че ли извънземни ги пускат. Но не мога да разбера. Ами, аз в такива случаи винаги съм се питал колко вида пътна полиция има. Дали няма два вида? Едната е явна, другата е нелегална. И винаги съм, така, асоциация минава през мен с времето преди 50 години, когато имало някъде партизани, които са се криели по землянките, по горите и така нататък, което е един от факторите, поради които водача не може да изпитва уважение към контролния орган. Законно ли е това? Абсолютно незаконно. Има един член 165 алинея 1 точка 1, която от Закона за движение по пътищата, която гласи следното, че контролните органи имат право да осъществяват своя контрол на пътя, проверявайки техническото състояние на превозните средства, както и редовността на водачите, като за целта е необходимо да се обозначат ясно, осигурявайки необходимата видимост. Тоест изкачането от храст не е много ясно обозначаване. Абсолютно незаконно и много опасно. Защо е опасно? Основният фактор, поради който възникват всички пътно-транспортни происшествия, е фактора изненада. Ами какво се случва с това внезапно излизане на пътя, ако падне на някой млад, неопитен шофьор и той вместо педала на спирачката натисне гъста? Най-вероятно, за 5 лева си отива. Минава бързо и не вижда номер. За 5 лева си отива, да. Направо си отива. След това има един член 103 в закона, който казва така. При спиране от контролните органи водачите са длъжни да спрат плавно и най-вдясно на платното за движение. Как да стане това нещо, когато контролния орган излиза на 3 метра пред него? Мене ми се случило на едно ниво. Просто излиза така. Аз даже се чуда дали не ми се привидяло. А ти с колко караш? С колко караш? С колкото и да карам теб, много често кази. Не, това е друг въпрос. Да. Сега, същото нещо се случва на магистрали. Да речем, аз ходя на морето няколко пъти през лятото и след Пазарджик има един-два моста, където леко замаскирано малък луноход седи на сянка и извънземните изведнъж се появяват на слънце. Просто наистина там речем, човек кара с 130. Ами, веднага тръгвам от закона. Значи, аз пак казвам, уважавам контролните органи, тежка ми е професията. И аз много го уважавам. Но повече от тях уважавам закона. Ами, нека да погледнем в закона, дали ще открием някъде, че на автомагистрала е разрешено спирането в случаите, когато това нещо трябва да се случи заради контролните органи. Такъв елемент в закона няма. На автомагистрала абсолютно изрично е забранено спирането, освен на определените за тази цел места. Говорим за мантинелата. Значи, говорим за лентата за принудително спиране. И тук искам да кажа, това е лента за принудително спиране. Те полицаите принуждават да спреш, ти въобще не искаш да спираш. Само, че... Това не е ли принудително спиране? Следва другия въпрос. Каква е причината те да са спрели в тази лента, като в тази лента могат да спират автомобили, които имат технически проблеми? Ами те са принудени от районното управление да съберат съответни бюджетни дефицити. Или от наближаващите празници, например. Ами аз... Значи, връщате се на моята теза, че те не са пътна полиция, която е... се издържа от държавния бюджет, а са някакво търговско дружество. Айде тогава да подходим бизнесменски по въпрос, след като нали, търговско дружество. Не е ли много по-ефтино държавата, вместо да плати на екс броя полицая, да им купи екс броя опели, да ги оборудва с екс броя лампи, да им сипва тонове бензин и да ги праща да... къде ли не, да правят какво ли не. Не е ли по-лесно да купим 21 век сме края на краищата. Да купим няколко камерки, да сложим едни радарчета. Сега си спечели десетки полицаи врагове.
Всички полицаи са ми приятели, само ще ти кажа. Защото аз много ги обичам. Ма не, те моментално ще влеят в частния охранителен сектор, където ще са още по-добре. Не, аз бих казал, че могат да си останат полицаи, само че ще отидат на кръстовището, което се задръстило. Ще оправят движението. Да, ето. Има ли право, много тъп въпрос ми идва, но обаче така и така сме весело предаване. Има ли право циганин с кон и каруца да цепи мрака в 10 часа сутринта, примерно на паметника Левски в София? Лимузина. Ами съгласно закона за движение на пътищата... Извинявам се, имах предвид ром. Не, те се обиждат, като им кажеш ром. Те си знаят, че са цигани. Само, че аз искам друго да попитам. Съгласно закона за движение по пътищата, те са водачи. Водачи на пътно превозно средство. Тоест, това нещо... Това нещо... По смисъла на закона е така. Нашия закон, конска руца, защото... Абсолютно. Водач, доста по смисъла на закона, е и овчара, който превежда през пътя стадо овце. Той е водач. Той е водач. Водач е и този... Господин Кадат превежда една черна овца 25-та година. Вече има въпрос. Аз един въпрос имам също. Да. Има ли право мотоциклети и мотоциклетисти, които си плащат всички данъци, да се движат по Цариградско шосе? Ме защо да нямат право? Защото имаше един знак на Морлов мост и толкова полицаи са ме гонили. Там аз съм моторист. Има едно мотопече нарисувано и те го тълкуват като мотоциклет. А мотопечето е до 50 кубика, нали? И всеки се тълкува за какво. Въобще има ли различни знаци за мотоциклет и мотопед? Ами, те много често не правят разлика между знак на забранено паркиране и забранено спиране. Не, те правят много добре. Но е тълкуват по различен начин според. Сега, истината е, че те имат нужда от така едни много средства. Сериозни квалификационни курсове. Това е истина. Сигурно половината няма да ги издържи въобще. Вършвам се за секунда на магистралата. На оная магистрала, дето изкача оня човек от подмоста. Да попитам, законно ли да ни спрат на магистрала? Ами аз смятам, че няма нищо законно в действията на този, който принуждава друг да нарушава закона. Така? След като аз по закон нямам право. Чакай, че... И в този закон никъде не пише, че нямам право с изключение на случаите, когато ме спират контролните органи, след като закона не е предвидел такава добавка. Значи какво правя там? И кой от тук присъстващите, ако има такъв човек, аз едва ли мисля, че ще има, да е видял по магистралите на Германия, Австрия, Франция, Англия, там едни зашумени хорица, така добре маскирани, да спират. Там, ако извършиш нарушение, той ще те настигне с полицейската кола, ще излезе една табела отзад, която казва следвай ме, ще те изведе на безопасно място, защото идеята да не се спира на магистралата е тази, че всяко едно спиране на магистралата означава опасност за живота. Така е, това обаче не ни дава право да не спираме на полицай на магистрала. Ами аз ще предпочита да не спра, да ме санкционират, отколкото да отида там, откъдето никой не се е върнал. Тук не знам... Става дума, че нали, ако примерно постъпиме, както казвате, и ни напишат акт, нали, с всички последици, ние мога да го обжаваме и ще спечелиме делото. Така ли излиза направо? Ами делото би трябвало да се спечели, но за съжаление КАТ е една капсулирана система, която се слява в някои случаи, не казвам във всички, тъй като в последно време доста техни наказателни постановления съда не ги уважава. И то точно поради тази причина. Защото аз ще ви цитирам един друг член от закона 165 член, алинея 2, точка 6, където се казва така. Това е в, да, това е в една глава права и задължения на органите за контрол, глава 5. И там тази глава те четат само първата дума, права. Да. Нататък пропускат да четат. И там пише така, че те имат право да контролират движението, използвайки технически средства или системи. Едва ли някой от тях ще може да обясни кое е техническо средство, кое е система. Какви са им радарите? Какви ами радарите са им едни такива допотопни машинки, ТР-4 се казват, български, които са направени като средство. Аз не знам банките как не са си закупили от тия радари, защото си повишат авуарите, ще им се напълна за много време. Бърз въпрос. Във връзка с радарите. Примерно спират на полицай и казват, ти си карал с 200, да речем, 100, все тая. Така? Как да разбера, че съм аз тоя? Ами аз защото, точно... Примерно, малко ме изпреваря един друг, който мина с 300, примерно. Аз точно... кротко си карам с 200. Да, точно за това казах... точно за това казах, че те са незаконни. Те са незаконни. Не трябва ли да имат някаква камера или някакво устройство друго? Не, те трябва да изпълнат изискванията на този член, който цитирах, където се казва, че техническите средства или системи трябва
да фиксират датата, часа, нарушението и регистрационния номер на моторното превозно средство. Кой от тези радари някой някога е видял да е изписан на него регистрационния номер на превозното средство? Това пише ли го в закона? Абсолютно го пише, защото го нося на господин. Ето го закона. Колко? Да ни подарявате един закон. Така, просто едно учебно помагало. Заповядай. Това е последно издание. Сега уикенда сядам и почвам да чета като според мен с вашето гостуване хвърлихте голяма бомба. Тонто искаш и нещо да кажа. Ами аз сега вече ще се обърна към някоя част на охранителна фирма. За помощ. Не, не, много, много са нещата. Ти, ако искаш... Аз се чудех дали може да се направи изключение в тази глава от закона за удостоверяването на номера, часа и така нататък. С свидетел. Примерно, ако са двама полицаи, един е свидетелства. Винаги с един е свидетел. Добре, аз искам да знам как свидетела определи, че превишената скорост е моя, а не на ден. Той, има ли някакво устройство тук, което да фиксира? Тоест, има, това е много интересен случай с... те имат лазери. Той го знаете той, дето, да. Примерно, минава колата и спира един полицай и каза, какво става? Вика, минаваш много бързо, ма как разбрах? И той вика, има лазер. И той казва, какъв лазер? Къде е то лазер? И той казва, лазер е излез от храста. И излиза лазер и вика, как мина той? Мина така. А как трябваше мине, трябваше кай. Така че, общо взето, това е свидетел. От него има всеки акт между. Тоест, не е легитимно да си свидетелстват един спрямо друг. Не, значи те могат да свидетелстват за това при съставяне на акта. Но този свидетел е свидетел на съставянето на акта. Той не може да бъде свидетел на скоростта. Да. Защото иначе конкурира баба Ванга, Бог да я прости. Не, да речем, той удостоверява, че тази скорост е била генерирана от това превозно средство. Това не, това не може да го прави. Няма такова установяване. Но нямат ли модерни някакви радари, които го установяват това? Или значи, с камери много, може именно много трудно навлизат при нас, защото нали сами разбирате, че като навлезат тези модерни средства... Те са голям враг на частния бизнес, по принцип. Съсипва се цялата търговия. От колко метра ловат радарите? Значи могат да се настройват и на 100, могат и на 300. А какво правят антирадарите? Значи, и законни ли си или сега, не? Ще обясня и антирадарите, ще обясня и другото средство, което се нарича детектор. Детектор на контролен уред за измерване на скоростта. Антирадара е средство, което смущава на контролния орган техническото средство. Почва да пищи, да мени показания. А тия, които са като пистолети, един излизи пред така. Так! Ти, ако си по-бърз го преварваш. Това е твърдо опасно, защото доста хора имат лично оръжие и могат да реагират. И сега разбирате, това е самоотбрана все пак. Не, не, все пак има и такива. Те, може би, антирадарите не ги ловат тия радари, които правят. Значи, хващат се, защото те са на един и същи принцип. Хващат се. Но те сега се изхитриха. Значи, те общо взето така добиват опит и извършени рационализации. Държат радара изключен. За да не може този детектор, който вие сте сложили на автомобила, да почне да писука и да казва, там има някъде радар. Те го държат изключен. И когато навлезеш в зоната, която се замерва от радара, тогава изведнъж го включват. И то ти писне, но вече е късно. Но аз винаги казвам, че това не е моята скорост, когато има радар TR4. И искам да докажа, че е моя. Защото презумцията в правото е, че всеки е невиден до доказване на противника. Да, ама ако те са двама един е свидетел. Но нека си бъдат и 20. Цялото районно може да са там. Защото има един друг член, 189, беше алинея 7, сега алинея 15 по този закон, който ти дадох, където се казва така. Изготвените с технически средства или системи, видеозаписи, разпечатки, са веществени доказателствени средства в съда, т.е. в административно-наказателния процес, но задължително трябва да фигурират дата, час, нарушение и регистрационен номер на моторното превозно средство. В техническото средство? Абсолютно. Защото, примерно... Това ми е любимото ми това. Напреднахме с времето, по-бързи въпроси, бързи отговори сега. Okay. Може ли полицай да ми вземе книжката на пътя? И в какви случаи? Примерно, ако
какво нарушение трябва да направиш, за да ти вземат книжката физически на пътя и да останеш без книжката в този миг? Значи, случаите са няколко. Първият случай, ако сте си свършили контролните точки и не сте си върнали доброволно свидетелство за правоуправление. Вторият случай, при установяване на употреба на алкохол или друго упойващо вещество. И третият случай, при тежко пътно-транспортно происшествие, за което са необходими следствени действия, до завършване на следствените процедури, книжката се прибира. По първи въпрос, под въпрос. Как да разбера колко точки имам в книжката? Коя е силата, която да ми каже колко точки имам на света? Предполагам, че това не е информация, която е онлайн базирана, както е в нормалните държави. Ами, за съжаление, аз още не мога да разбера. Застрахователи не могат да влизат в масива на КАТ. Това е една изключително класифицирана информация. Точките. И така нататък. Гражданина не може, примерно, да си чукне егенето и да си влезе в системата на КАТ и да види, имам 20 точки, липсват ми 15 и така нататък. Целият проблем е, че трябва да се отиде в КАТ, да отрепете един ден, да си пуснете едно заявление. С това заявление ще ви изпратят в банката да си платите 5 лева и това е целият номер. Да, след това да се върнете, да си отрепете още един ден, да дадете бележката от банката. Да, е, това е цялата история. И няма ли някакъв начин да не ходим в КАТ? Примерно някакси да ни ги праш по почта тия неща по имейл, да ни пускат 21 век, аз не знам... Че то още в 20 век беше така в Холандия. Всичките ами, ни глави идваха по принцип, по почта. Те това би трябвало... е един работен ден, си убива човек. Примерно, ето аз сега, да речем, ако трябва да стоя цял ден в КАТ, не мога да се подготвя и задавам тъпи въпроси, което ми случва често без захода в КАТ. Но... По закона за административните нарушения и наказания, всички такива наказателни постановления се изпращат по почта с обратна разписка на нарушителя. Но това е по този закон. А по другия, катаджийския закон, трябва да отидете два дена да си отрепете от едното гише на другото и от другото на третото. За тези гишета обаче нищо не виждате, защото те са облепени с ни обяви, такива с ни указания. Знам хора, които като на рок фестивал изкарат по една седмица там, само да не си взимат палата. Ами там си стават като роднини тези всичките, да, които да, са там. Да, аз съм бил роднина също с хора. Е. Между другото, аз съм, карам в момента с американска книжка. Много добре се правите. 3 месеца имам право да карам. Аз никой не стоя повече от 3 месеца в България. Затова карам хората ми бият печат. Не знам, знам, че е законно. Предполагаме е законно това. Аз съм го проверял с юристи. Случвало ми се да хода към Пловдив и след моста там, нали, има едни, които непрекъсно спират. Като видят ксенонови фарове, спират. Без значение с колко караш, те спират да видят какво става. И имам някакъв въпрос. Човека беше нагнетил някакви там 100 км, аз там с 80 трябва да се кара. Вътре в тунела карах наистина с 90, обаче като излезнах, понеже знам, че те са там, защото ние сме от вчера и сме си говорили с отици пъти. Те стоят едно и също место. Да, спряма човека, казва, ти караш с 90 или с 100, там нещо такова. И аз му казвам, не, сигурен съм, че не съм карал, защото знам, че той е там. Обаче той каза, да, ама нашия радар е много специален и той е така фуниевидно в тунела, нека си праща един сигнал, който те хваща още в падане, ти още не си стигнал до тунела и той вече те е фанал и после колко да намаляваш, това възможно ли? Той следва релефа на местността. Да. Следва всичко. И този човек каза, аз ще ви взема книжката и аз казах, как ще ми вземете, нали, документ, който не сте ми издали. Значи за българската разбрахме. Аз казвам с американската. Той казва, ще ви взема, вие си вземете от американското посолство. Беше някакъв джедай страхотен този. Парички иска, парички. Да, аз... Нормално е. Нормално, но аз искам да попитам, кой ще вземе техните книжки. Сега, например, виждал ли от някой от тук присъстващите полицейски автомобил да се управлява от полицай и той да се е сложил колана? Не. Виждал съм да ни работят фаровете. А те... Това е най-редобно да ни работят фаровете. Нека да кажем набързо, кои хора могат да карат без колан. Тук е момента... Бременните знам, че могат да карат. Тук е момента да кажа, че без колан, съгласно закона за движение на пътищата, могат да управляват МПС следната група хора. Значи, това са бременните жени. Това са хора. Трябва ли да имат документ, че са бременни? Трябва да има. Защото има много жени, които са дебели. Трябва да имат, защото някои са дебели, други могат да сложат възглавничка, нещо така под роклята. Всичко може да стане. Документ. Хора с физически недъзи. Пак с документ. Да. Таксиметрови шофьори, когато управляват в рамките на населено място с клиент.
те също могат да не ползват колан. Презумцията е, че този клиент отзад може да хване колана да го удуши или от нещо това. Да, той няма нужда да си носи собствен колан да го удуши. Инструкторите, които седат отдясно и по време на учебни занятия. Но, за съжаление, липсва графа контрол и контролните органи. Те много искаха горките, страшно много искаха. То беха лобита, то беха натиск, то беше страхотия, виене, като линейки виеха. Към тази група да бъдат поставени и те. За съжаление, т.е. не за съжаление, а чест прави на законодателя, не уважи техните искания. Защото американският полицай е с колан, нали е така, Дени? Не само, че с колан, ами... Американският полицай винаги е за пример. Американският полицай е с шапка, с всички атрибути на униформата и така нататък. А имат хубави големи храсти. А имат, нали? А нашите много редко ще ги видим с шапка, много редко ще ги видим така да не са се разгърдили, да... това баджове много редко и така нататък. Бърз въпрос за багажника. Защото аз много често от багажника си нося един голям кашон, в който има една голяма хубава китара. И много често ми е случило да ме спрат и отваря багажника. Ама не, нали, ако обичате, отваря багажника. Да, то не има такъв. Ей, до кога ще чакам? И мене ми е така, аз си гарам в тая. И си бия към шика, обаче и съм културно момче. Отивам, отварям багажник и те казват така, опа. Къде работиш? Не, те като видят косата им е ясно, че не е Калашников. Да, но... Имат ли право да ни отварят багажник? Когато значи, имат право? Аз мисля, че елегантният начин да те накара да отвориш багажника е да поискат аптечка и резервна гума. Не съм искали аптечка. Аз обаче в такива случаи като тръгна на път и когато се пътувам сам, си ги сложа вътре на задната седалка. Си ги слагам. Сега, имат право, ако имат някаква акция по прокурорско разпореждане, във връзка с оперативно-издирвателни мероприятия, в такива случаи имат право. Но само в такива, не просто. Абе, това ми харесва, това може да е баничар, може да има една това банички в багажника. Чакай, я отвори багажника да видя дали имаш банички. Значи това е много, много неприятно първо. Все пак това е някаква частна собственост. С две думи. Българина не уважава контролиращия орган, защото органът не го уважава него ли? Или защото не подготвен? Какво трябва да правим, за да има по-малко катастрофи? Пътищата ли трябва да оправим първо? Знаците ли да смениме? Значи, за мен уважението, неуважението е взаимно. Не трябва да се направи много. Първото нещо, което трябва да се направи, това е ревизия на знаковото стопанство. Тези знаци са от края на 60-те години, когато бяха поставени за жигулките, волгите, москвичите, трабанчетата. Сега при тези съвременни автомобили тези знаци са смешни, но пък за сметка на това са добра хранилка, тези знаци. Другото нещо, което трябва да се направи, е една тотална реформа на пътната полиция. В Словакия го решиха този проблем. Субективният контрол трябва да се занижи и да сложи технически контрол не бива средства. Да бъде повече от 2%. Не бива да бъде повече от 2%. Защото ние сме богата държава. Страшно богата държава. Днес трима полицаи с един Opel, един радар, да им плащаме лоши битови, да им плащаме осигуровки, униформи, бензин и така. Между другото, хората имат тежка задача. Защото пък тяха го и няма, нали сещаш? Значи тогава сме, ще бъде още по-трагично. Изроди сме просто. Абсолютно. Ние ако може да не спазиме някой закон, сигурност няма го спазим. Значи ние не казваме, че трябва да ги няма. Тях трябва да ги има, но не в този вид. Това е дилемата. Трябва да ги има. Но искаме компетентна полиция, пътна полиция. Искаме полиция, която уважава закона, която има един регламентиран разговор с водача или с нарушител. Не, абе ти къде работиш, познаваш го там? То ми е приятел, бе. А, значи това, що он го познава, не е поставено лице. Чакай, почвам да го работя. Едни такива разговори, които нямат нищо общо с контрола. Темата е много голяма и аз смятам, че трябва да продължим в някои другите броеве на предаването. Сега, ако имаш време, може да заповядаш на бара да пиеш едно питие, безалкохолно, ако искаш алкохолно, както прецениш, не знам дали с кола. Без кола съм, всякак става. Сега, ако днес са ви написали акт за превишение на скорост, според вас не е трябвало, защото скоростта винаги е равна на пътя, на изминатото разстояние, разделено на времето, за което е изминато, а времето никога не стига, то идеята на следващата ни рубрика ще ви допадне много. Тя се казва какво случи на този ден, а не трябваше. На този ден през 1945 година нацистка Германия подписва договора за своята капитулация. Трябваше ли? Трябваше. Трябваше ли уж цивилизованите европейци да се избиват? Не трябваше. Трябваше ли краят на войната да раздели света на лагери? Не, не трябваше.
но никой не ни е питал за това, както обикновено. Днес, 66 години след края на Втората световна война, можем да констатираме само едно. Не сме се променили изобщо. На тази дата Латвия отбелязва Денят на майката. А не трябваше, но кой да знае, че празникът се почита и у нас. Затова не се учудвайте, ако тази нощ видите в някое столично заведение писателя Денди, облечен в най-празничния си туалет. На този ден, през 1502 година, Колумб потегля от Испания за своето четвърто и последно пътешествие до Новия свят. А не трябваше. Но ако горкият Колумб беше наясно, че години по-късно, откритият от него Нов свят ще ни наводни с Дженифър Лопес, Шакира, Рики Мартин и всички дълбокомислени сериали за Робирята и Заура и Есмералда, щеше да се прибере обратно у дома и да се отдаде на земеделие и скотовътство някъде в тучните поля на Андалусия. Не знаем какво е правил на тази дата Димитър Бербатов. Подозираме, че е участвал в матч на Манчестър Юнайтед като зрител. Следващия ни гост е актьор. Работил е, внимайте сега с кой е работил. Джон Кюсък, Бен Кингсли, Долф Лонгрен, Стивен Болдин, Жан-Клод Ван Дам Бам, господин Хазад да затвори вратата, Форест Уитъкър, Лайза Минели и много други, сред които даже и Кака Лара. Тя дойде от Холивуд, той дойде, не Кака Лара. Нали? Нашия гост дойде специално от Холивуд да си свърши някои неща в България, а ние се възползвахме и го поканихме за гост. Аплодисменти за Башар Рахал. Здрасти! Здрасти! Как си? Много добре. Да продължим темата. Много интересна тема. Да продължим веднага. Не, наистина супер. Адски увлекателно. Сетих се за една история в Щатите, понеже нали за Щатите си говорим. Така. За правата на шофьорите. Имаше един такъв случай на нашенец в Америка. Българин. Има там знаци, които ти казват, примерно, забранена е завоя между 4 след обяд и 7 вечерта да, там наляво. Хората, за да няма задръстване. Културно изписват с цели думи. Да, наш човек в 5:15. Ляво. Те ще му кажат на него кога да завие. Къде да завие. Къде на къде. Така. Спират го, правят му акт. Той обаче има възражение. Отива в съда и съдята го пита. Сега всичко е супер чисто. Пише от 4 до 7, ти в 5:15 и завивам вляво. Ама там... Той казва, искам да ми покажете къде в закона пише, че аз трябва да карам с часовник. И съдята му отмени делото. Ей, сега вече мога да си говорим за кино, айде. Айде за кино. Сега вече за кино. Не, чакай, защото не си поговорим, защото аз съм така много добре подготвен. Ти като живееш в Щатите в момента. Да. От кога си там? От 11 години. Защо в Щатите? Холивуд ли? Немски ми е много лош за Германия. Да, окей. Това е готин аргумент. Е, Холивуд няма как. Смисъл, в Калифорния живееш? Калифорния, Лос-Анджелес, бях в Сан-Диего, сега съм в Лос-Анджелес. С какво предимно занимаваш? Търговия, там. Наркотици... Добре, с какво се занимаваше през тия години? Да, така, връща шишета. Не, с кино, предимно с кино. Еми, какво да правиш? Смисъл, ако си актьор, нали, в един момент... Разбрах, че продуцираш филм. Да, в момента правим такъв опит с Константин Боров, един мой приятел, съпродуцент, т.е. аз съм съпродуцент на него. Продуцирам един екшен, който трябва да е абсолютно американски екшен. Заснели сме първите 15 минути на филма. Сега сме почти на финалната права да почнем да заснемаме. Вчера получихме писмо от Lionsgate, които обявиха, че ще го разпространяват филма за нас. Тоест има разпространение, вече може точно вече. Да сега сме да съберем остатъка от парите, за да започнем. Винаги, аз съм, имам приятели, които занимават с този бизнес. Те казват, никога не прави нищо повече от един трейлер. Преди да имаш договор за разпространение, защото когато филмът е готов, те вече почват да цакат с парите. Да. Айде да видим трейлера на филма. Феноменален. Айде.
Хайдля. Много яко ли? Заслугата е на Валери Милев и на Косио предимно. Искам ти кажа, че много, много добре изглежда. Еми, ето, търсим инвеститори да го довършим. Къде са? Ние сме много зле. Е, добре, дай. Но всеки, който иска, добре е дошъл да ме намери, да намери на социалната мрежа. Но ето, да кажем. Според мен изглежда феноменално. Да протира, ето, такъв филм. Как мисли? Добре изглежда, нали? Да. Много яко. А, български, не, български. Военен екшън. Военен хорор, екшен, нататък историята няма да разказвам, за да има тайна, но общо взето започва в 45-та година, 42-та година. Стари град, да, минава в днешно време. О, благодаря ти. Ще седнеш ли? Искаш ли? Мерси. Седни по средата, те не прекъсна, ще се накачуват веднага и ще почне да снима с теб. Аз знам вече какво се случва в нашето студио. Накачуват скът грозди. Между така и полицай един ден. Един път и едната штрака, като японски турист. Един път ме пусна така и полицай веднъж. Аз му казах, сега ще благодаря, нали, ще ти кажа името в едно предание. Той, не дей, че много колеги ще наредят на опашката. А, мерси, само да не пада в... Кажи нещо друго, кажи сега, кажи нещо. Не, бе, кажи. Аз... Ние се опитваме да създадем така... Кажи за Америка. Има ли шанс да... Абе, доставим Америка. Дай си говорим за България. Кой го интересува Америка? Не, за България си говорихме първа част на преданието и нас малко не мръзна. 10 километра, толкова далече. Какво сега Америка? Бият камбаната. 12 часа. Трябва да се свири сега едно яко парче. Давай. Трябва да се свири на яко парче. Да се свири на яко парче. Кое яко парче ще си свири? Рок-н-рол! Звезди, кое парче? Свири нещо вече диси. We'll be right back.
Ох, някой да има кофти ден, някой да има кофти ден. Какво ти е, Фоки? Примал каже да болят гърдите. Сега каже ти крема. Не, лъжиш. Котка, ще трябва жени да скъса календара. Айде, късай, късай 100 ден. Трудно, тежко и мъчително късаме с тази дни тук в това предаване. Важното е, че вече е 10. И почвам от 10-ти въпрос, който гласи. Как се развива българското кино според теб? Много добре. Напоследък... Не, сериозно. Добре. Не, не, наистина. Групата на Митовски и Митко Гочев, които повлякоха крак с Стъклен дом и с филма преди това. Сега в БНТ. Знаеш сериала. В БНТ е новия сериал. Обзето създадоха една много приятна конкуренция и почват всички да дърпат доста приятно. Кой е последният филм, в който ти си участвал български? Не помня. Не помниш ли? Не, не, наистина не помня. Кой беше? Източни пиеси. Не. Не. Не съм играл там. А Стъпки в пясъка. Стъпки в пясъка, да, извинявайте. Малко. Ти е наш сценаристи. Що ми казаха така? Подвеждате. Те са много добри, иначе много са интелигентни и умни. Да, наистина българското кино дръпна доста. И това най-хубавото, че непрекъснато се сега нови сериали и гледаш младите как... В смисъл, вече не играват, играват много модерно. Аз много се радвам, защото това пълни театри. Вече киносалони с български продукции в пълни. Нищо чудно, някъде към 2028 година да има концерт на хат на Съдима Василевски. По-рано, може по-рано. Би трябва подгряваща група да е Азис. Между другото, искам да се похвала. Вчера не, оня ден получих, кога беше? Наскоро получих SMS от Анелия, фолк певицата, в който се казваше, че много ми харесва музиката и предаването и че вече е фен. Най-хубавото, че вече имате един фен, да се казва. Не, това е супер яко, защото това, нали, всички, които се опитат да ни сборят, ето виж, значи, прокарваме идеята все пак. Да. Щом не мога ви победят, тук да станат ваши приятели. Как моментално да покана всички чалга певци и певици и поп-фолк, защото те са били различни, ми казаха. Ако искат да изпеят някой хеви метал пече, да заповядат при нас в студиото веднага. Стрива в музиката е по-голям, определено. Отколкото не, в изкуството. При нас трагедията е много яка. Да, усеща се. Да. Много сме насрани, знаеш. Сега... трябва да проведа една бърза-бърза церемония по бракосъчетание. Така, кой? Са, като истински телевизионен воещ. Да. Скъпи млади хора, днес сме се събрали, за да служим завинаги пред Бог и пред зрителите на БНТ 1. Шоуто Денис и приятели с всички красиви девойки, които са поставили свои красиви снимки на нашата фейсбук страница Кастинг за участие в шоуто Денис и приятели. Надявам се, че разбирате, че дойде време да видите една от претендентките за титлата момиче на месеца на Денис и приятели. Здравейте, казвам се Лилия Стефанова и съм от София. На 20 години съм. Уча национална сигурност и се занимавам с мода. Най-много обичам да стрелям, защото това ме разтоварва. Обичам дългите разходки, обичам да ходя на кино. Най-добрият съвет, който съм получавала, е да бъда себе си и винаги да следвам мечтите. Качеството, което най-много помага в работата ми е постоянство, амбиция и лоялност. Хората не знаят за мен, че съм най-красивата абитуриентка на България за 2009 година. Целта ми е да се докажа и да се реализирам в живота, именно в националната сигурност. Участвам в конкурса Момиче на месеца, защото това е една моя мечта, която искам да реализирам.
момиче, между другото, сега сме май месец, месец на абитуриентските балове. Тя, това момиче, беше мис абитуриентски бал миналата година и използвам възможността, предполагам, че ще си гледа видеото, да види какво сме направили, да й каже две неща. Първо, че това кученце явно е имало някакъв проблем, защото тук намерихме едно нещо, ние нямаме куче. Намерихме нещо от куче, да вземе си го събере и да го фури в кофата. Нали? Закало се е куче. И второ, да я поканим на гости да ни обясни за абитуриентските балове, как се става мис абитуриентски бал и да пожелаем успех в класацията. Междувременно да пуснем 7-те неща, които не знаеме за тебе. 7? 6 ли са? 6 майче. Окей. Добре, може не, да. Едното е тайна, затова няма да го пускаме него. Добре, да пуснем 6-те неща, които не знаеме за тебе, да ги видим дали нещо сме изпуснали в разговора при малко. Добре. 6-те неща, които не знаем за Башар Рахал. В английската гимназия е показал най-лоши резултати на диктовка от всичките около 300 негови съученици. Бил е в търговския сектор, продавал е карфиол, сухи супи, царевица. Бил е шофьор на такси, продавал е злато в Дубай и вино в Америка. Кръстен е в българска църква с името Кристиян, а учителите му до 7 клас са смятали, че Башар е прякор, играе покер и почти всеки месец ходи на шампионати в Щатите. Печелил е трето място. Носът му е бил гърбав и при опит да плува бътерфлай го е нацелил в една скала. Сега е още по-гърбав. Обожава кучета и мрази котки. Добре, ти виж каква хубава котка има, ти мразиш котки. Значи, ако знаехме, други път, като донеш на гости, ще вземе кучки. Като кученце. Не, ще вземе кучки. Има тук България е пълно. Жената кучка. Кажи сега, какво се случи с носа ти, че нещо не стане ясно? Не, това беше Ройтрас история. Реших в Хавай да плувам бътерфлай. И наистина носа преди това ми беше супер гърбав. И цял живот ми е бил много гърбав. И с първия скок нацелвам една скала. Жестоко и само станам и викам, аз и майката на физиономията. Пипам всичко в кръв, тук щупена кост. И отивам и там в хотела първата лекарка ме завива и казва, ами да, имаш един проблем. Нали, щупил си носа и орбиталната кост. Но хубавата новина е, че гърбавата част си щупил, не основната кост, така че си изправил носа. Та въпросът ми е, колко зле трябва да изглеждаш, че да се разбиеш скала и изглеждаш по-добре след това? Ти определяй от нашите. Ние сме така самоирония, тук се опитваме, обаче ти... Не, това е гениално, че ти имаш самоирония. Един водещ трябва да има самоирония. Я кажи сега, много филми снимал, над 40. Да. Тук съм си записал. Добре. Кой е първият филм? Първият филм е на режисьор Иван Ничев, Иван и Александра. Бях още в 6-ти клас, 7-ми, 6-ти. Да, тогава за първи път пуших цигара. Беше за мен най-добрият филм на Иван Ничев. И след това снима в един от най-лошите му филми, пак... Не, лошо звучи така, но там един Арлекин, както и да, няма значение. Това беше първият филм. Ханибал пише тук, че снима се... Да, Ханибал е за картагенския лидер. Всички мислят, че снима в Дубай. Това не е он за Ханибал Лектър? Не, няма нищо. Беше един исторически филм на BBC, където играе Хаздрубал, брата на Ханибал, превземахме Рим и така нататък. Патриотите, какъв филм е Патриотите? Това е първият американски, т.е. първият филм, който снимах в Америка, 3 месеца след като каснах там. И даже по момента, когато всички, нали, като замирах всички, ти ще ми изчини и там, ти ще стане нищо от тебе. Помня как карах един понтияк за $200 и се връщах снимки и викам, аз снимах филм, бе, какво ми говорят тия хора? Значи, това е много старо понятие в България, че някой като отиде някъде, трябва да мие чини, те не знаят, че... Има и чашки. Преди 50 години хора са измислили миялните машини за чини, никой не мие чини изобщо. Ние миехме за звезди чини в казармата, ма ние миехме по 9000, защото там бяха 3000 души по 3 чини на човек и го паткахме за 2 часа, не толкова лоши чини. Но, какъв е шансът за един талантлив българин, млад човек да отиде и да пробие в Холивуд? Голям. В смисъл, наистина, шансът е голям. Стига да има малко късмет и да упори. Стига да знае какво иска, нали? Да, стига да си изследва правилата. В смисъл, да не се опитва да нахитри системата. Ако си изследва правилата, всеки има шанс общо взето. Правилата? Техните правила. Техните правила. Да, не е собствените правила. Я ми кажи нещо много особено. Значи, знам, че за да снимаш филм, трябва да си член на гилдията на актьорите. Да. Защо не си член на гилдията, трябва да снимаш, да си снимал филм? Не, то не е точно така. Значи, то е... Трябва да имаш агент. Не е точно така. Я кажи това объркване. Значи, да го... Гилдията на актьорите, ще го кажем САГ, за да го запомня по-лесно. Значи, за да снимаш филм на САГ,
трябва да си член на САК. Но не можеш да станеш член на САК, ако не си снимал филм на САК. Общо взето е параграф 22. И затова трябва някой да много да те хареса, да те покани да плати глоба на да САК. Да ти снима без си мембър, без си член, да плати за, глобата. Точно така. На тебе кой плати твоята глоба? При мен беше режисьора на американска история Хикс. Снимах една реклама на AT&T. Това реклама ли беше? Да. Не, България AT&T не е. Защото първи път, като ходихме в Америка през 93-та година с Наталия Симеонова тогава, отидахме и навсякъде AT&T. Тя вика, какво е това? Викам, ти не знаеш, това е най-голямата българска фирма в Америка. И тя вика, верно, викам, Атанасов, Тошев и Тодоров. Нея ли знаеш? И тя ми повярва. Човек, като убедителен, хората му вярват. Да, и аз така ги убедих. Те ме гледаха и казаха, кой ти е агент? Викам, нямам агент. Сега имаш ли? Член на... Да, имам агент. Кой ти е агент? Имам много... Коя компания? Много са. Ние гледаме сериала Антураж, там се разказва един агент, много весел агент. Да. Такъв ли е живота, като в такива филми? Прилича ли? Общо взето да. В смисъл трябва да си непрекъснато между тях, непрекъснато нещо се буташ, след някой трябва да те знае, трябва да ходиш на места, дето не ти харесва, за да те опознават. Човек, пожелавам ти успех. Благодаря. Имаш... Много искам най-накрая нещо да направим Якобе. Ще направим, видя трейлер на филма, как няма го направим. Само крадеме коли и кредитни карти ни вкарат затвора. Може ли такова нещо? Стига, имаме най-добрите компютърджии в Америка. Давай някаква, искам да кажеш, кажи формула на успех. Какво да правят тия българи там? Стига сме карали тирове в тази Америка. Аз не мога да защо всички са с убеждението, че в Америка всичките българи карат тирове. Има супер успяли българи, които работят на много високи позиции, просто те се крият. Четеш ли български вестници, които се издават в Америка? Не, тези не. Значи 24 страници, от които 19 са реклами на как да станеш тираджи. Точно. тези не ги чета. И другите две са откъде си купиш лютеници и вафли. Това е защото има български тираджийски фирми, мен. Затова е цялата ще. Не, луканките са много важни. Добри са, добри са. Мен са ме арестували на Лос-Анджелеското летище с луканки при опит за превоз. Не, наистина, сериозно. Нали има готини българи, които работят хубави неща там? Да, наистина. Те по някакъв начин обаче, според мен, почват да се отделят от останалите българи. Не мога да разбера защо. Това не е ли гаранция за успех да се отделен? Значи, ти с колко българи? В интерес истината, мен два пъти са ме прецакали в Америка, пак българи се прецакаха. И естествено, трети път пак са българи, знаеш. Но имаше и българи, които ми помогнат. Така че то някакси как да кажа. Никога не знаеш. Набързо кажеш, като снимал Щатите и като снимал България, каква е разликата? Никаква. Има ли разлика? Абсолютно. Защо толкова американци снимат в България? Защото им е по-евтино. Обаче никаква разлика иначе. Разликата е, че може би американските режисьори, не всички, но повечето американски режисьори се чувстват като организатори на филма. Аз имал съм случай, когато отивам и питам сега, извинявай, тук нали ме блъска влака, точно каква реакция искаш? О, моля те, не ме занимай. Аз съм те взел, за да си направиш ти реакцията. Аз искам да организирам филм. Ходиш по кастинги? О, непрекъснато и отвратително. Как знаеш колко е гадно там? Да седнеш и да дойдат 10 башара до тебе. И всички сме облечени по един и същи начин. Нали? За ролята. Сериозно? И почваш да гледаш и кажеш, колко е гадно, всичките са едни и същи. И това са гадните кастинги. А какви кастинги участваш? За типични източни, значи, лица? Много е странно, че като отида за източноевропеец, викате, то малко прича на арабин. Като отида за арабин, те викат, малко говори с акцент на източноевропеец. Непрекъснато нещо не им достига. Нали? Но в края кращата се, нали, взимат ме тук, там. Какъв е шанс някой българин да заснеме филм в такъв високобюджетен? Добър. Аз снимах един такъв, стига да е. Говоря, не, говоря на английски, български режисьор с български актьори или... българските актьори ще са с... Българските актьори? Не, в смисъл, гледай. Този филм актьори... има ли шанс според тебе? Абсолютно има филм. Колко смисъл... средно бюджет му трябва, за да се този, случи? Този ще е много ниско бюджетен, ще е около 2 милиона и половина само. То е без пари, бе. 2 милиона и половина. Не, наистина, смисъл, той ще си е малък филм, но той ще си се води американски филм. Целият ще бъде действен на английски смисъл, актьорите ще бъдат американци повечето. Изненадващо добър е трейлера, да знаеш. Наистина, мисля, че е феноменален. Нямаше да разбера, че българи са го правили, ако не знаеш. Целият екип са страхотни. Янко, който е организатор, мисля, че всичко ще се нагласи идеално. Но ти благодаря. Извинявай, че беше в нашето предаване. Ние те обичаме. Благодаря и аз. Сега до истински телевизионен водещ, какъвто никога няма да бъда, както казва Кирил Маришков, ще си прочита финалния анонс. Уважаеми приятели, вие бяхте с шоуто, което никога не спи, освен през деня. Бъдете здрави, ще се видим отново на 11-ти, около 23.00, точно, по БНТ1. До тогава нека Чък Норис бди над вас.
Диспеем едно парче. Кое парче?